Мерката за разширяване на задължителната подготовка на децата към 4 годишните е част от управленската ни програма и част от усилията ни да включим повече деца ефективно в образователната система. Изследванията показват, че тези, които са включени по-рано, особено от семейства, които липсва отношение към образованието, много по-малко дефицити имат, много по-голяма част от тях достигат до гимназиално образование, професионална пригодност, отпадат много по-рядко. Затова и миналата година беше направена промяна в закона по предложение на Министерски съвет, 50, но с възможност да решат общините в срок до 3 години кога да се включат. Пред това, че имаме общини с недостиг на места в предучилищна възраст. Към момента 52 общини са взели решение на общинските съвети и ние им предоставяме 1,5 милиона за тази година за допълнително над средствата, които са получили и са разчетени в бюджетните взаимоотношения на общините. Миналата година изпълнихме и този си ангажимент, 4 годишните деца да отиват в предучилищна възраст, да отиват в детските градини. За целта 1,5 милиона днес, които допълнително се отпускат, отиват за 52 общини и ще обхванат близо 4000 деца. Иначе да напомня, че над 50 000 деца по програмата върнахме в класните стаи и именно затова въведохме тази допълнителна предучилищна подготовка на децата 4 годишните, за да може колкото по-бързо влезат в училищата, в детските градини, в подготовка и в образователен процес, след това да не отпадат. Това са над 50 000 души, един средно голям град. Деца не са ходили на училище. Сега с тази програма, която е около 35 милиона, ние подпомагаме общините да бъдат образовани децата. Когато от 4 годишни ги обхванеме в тази предучилищна възраст да водят подготовка, те вече върват нагоре по класовете. И аз мисля, че колеги ще подкрепите точка А11.